Добър ден, уважаеми зрители! Събота след обед, аз съм Райна Манджукова и както винаги следващите близо 60 минути с вас ще се разхождаме по пътищата и кръстопътища български, за да се уверяваме за пореден път, че българите в България и българите в чужбина в крайна сметка просто сме си българи. Всъщност, така се случва, че последните издания на Облаче или бяло не пътуваме особено из пътищата и кръстопътища български, а по-често си стоим тук, в България. Какво имам предвид? Последните рубрики показват какво може да направим и ние тук, в България, за тази кауза, на която се е посветило Облаче или бяло. И днешното издание ще си бъдем пак тук, в България. Не, че няма интересни неща, които се случват навън. Но защо да не погледнем какво се случва в България? Днешното издание на Облаче или вяло ще бъде от поредицата «Те успяват в България». Поредицата, която започнах преди около 2 години, провокирана от всеобщият плач в нашите медии в страната на тема как младите хора и въобще не само младите хора, а как от България изтичат мозъци, как от България хората заминават и най-вече, че тези хора заминават, защото в България е невъзможно да се живее. Признайте си, пускайки която и да е телевизия или радио, основно това се лее от ефирът. Аз поведох тази битка, защото самата аз преди 30 години пристигнах в България и все още нито за секунда не съм се разочаровала в тази своя постъпка. Не съм съжалила за тази своя постъпка. За тези 30 години тук в България срещнах изключително много хора с моята съдба. Нещо повече. За времето, в което правя предаването Облаче или бяло и пак казвам, особено последните години, срещнах много хора, които са живяли в чужбина, родени са в България, родили са се тук, учили са тук или са заминали да учат в чужбина, живяли са известно време там, но са предпочели да се върнат в България. И това е една друга рубрика. Това е рубриката «Аз избрах да се върна». Но искаше ми се да покажа и тези от нас, българите от чужбина, които без да са родени в България, без корените им да са тук, живителните сили, които да черпят за своите бъдещи планови реализации, да са тук в България, въпреки това успяваме да постигаме своите цели и мечти. Успяваме да се реализираме. Както казах, тази рубрика започнах преди около 2 години, като поканих на гости моята сестра, защото тя е един от примерите за това как може да се реализираш в България, при това гледайки 3 деца. В същата тази рубрика са ми гостували наши сънародници от различни страни, някои от тях, които подобно на мен живеят вече повече от 1 десетилетие, други, които са тук съвсем отскоро и въпреки това успяват да се реализират. В днешното издание на Облаче или бяло ще ви запозная с още един такъв човек. И без повече предисловие казвам добре дошла в студиото на Облаче или бяло на Любов Усатенко. Здравей, добре дошла. Здравей, благодаря. Усатенко ли е правилно или Усатенко? Как те наричат в България? Аз не говоря на фамилия. Моята фамилия, да. На украински Усатенко. Усатенко. Да. Значи Усатенко. А руски Усатенко. Усатенко по принцип. Значи Усатенко ще го наричаме, да. Както си е оригиналната фамилия. Това е фамилията на съпруга, предполагам. Да, така е. Казахме, че ще говорим за битността ти в България, но нека все пак да започнем от там, откъдето си, от Украйна. Откъде точно, какво е семейството, каква е средата, в която си живяла? Аз дойдох в Българията от Запорожие. Това е някъде такава източна част на Украина. И там живях почти целия своят живот.
В 3-годишния възраст родители моите дошли в Запорожие от Кировоградска област. Те живяли в село Бандурка. Това е украинско село, Кировоградска област. Обаче корени моите... Близо ли е до Олшанка това? Да. Това е близо до Олшанка, да. Олшанка, да. Значи, корените мои, това е баба и дядо, които са жили в Одеса. Преди война. Преди войната, да, са били в Одеса. Да. Всъщност това е най-старото, което, в смисъл най-далечното поколение, за което знаеш. Което аз познавам, да. Само дядо ми и баба ми, другите и техните роднини, нали? Всякакви сестри и брати, те много имали. А всичките ли тези сестри и братя са били вече в Кировоградската или знаеш, че са от Одеса? Смисъл от района на Одеса? Аз не знам къде те живяли, но мисля, че те живяли в Добра. Това е българско село, което там Олшански район. Да. И не знам как дядо ми бил как се озвал в Одеса. Да. Той се запознал там с баба. Тя беше... Ватман на Одеса. Трамвай? На трамвай. Преди да. Войната? Да. И той се запознал с нея и родили там едно дете, една първа дъщеря Полина. А майка ми друга дъщеря. И когато баба ми беше бременна с майка ми, 43-я година, и те преместили се в Добра. Тоест, аз сега ще поясня на нашите зрители, че всъщност в лицето на Люба, ние в момента имаме, уважаеми зрители, представител на най-старата група преселници от България. Ставало е друг път дума в Облачеле бяло и въобще, когато става дума за вълните на преселване на българите в Украина, ставало е дума, че най-старата група преселници от България е тази на олшанските българи, които се изселват в територията на днешна Украина цели 100 години преди бесарабските българи, а именно 1774 година, по време на едно от въстанията от силистренското село Алфатар. И така всъщност олшанските българи запазили се и до днес именно в Олшанка, в Добра и Станковата, тия две села. Станковата, както виждам и в други явно се разсели. Всъщност, вие сте най-старите преселници, твоите предци, имам предвид, от България. Ти от малка ли знаеш за тази семейна история? Да. Аз всяка година бяхме дори по няколко пъти там при баба и дядо. Особено през лятото, нали, когато имахме лятна почивка. Ваканции, да. И аз живях и видях техния бит, но той като украински. Аз мислих, че това е украински бил. Тогава не си зна. А те не говориха български? Не, аз имам предвид там къщата, двор, като обикновено, нали? Да. Обаче те говорили на български. Дядо ти, баба ти? Да. И ти си знала, че и това е български? Да, разбира се. И майка ми така горе-долу говорила на български. Но аз нищо не познавам. Само такова, като дядо, майка, булка. Булка. Да, вуйчо. Тези родови наименования сте ги използвали в родата? Да, използвали, да. И изобщо дядо ми той бил такив ревностен, не знам има ли такава дума. Да, ревностен. Ревностен българин. Аз не знах българските
нали, обряди или някакви такива национални някакви неща. Обаче гледах на него и мислех, че това е, нали? Това е така. Щом всичко, което не правил, аз мислех, че това е българите така правят. Защото той бил много ревностен. Е много. И спазвал роднински отношения, нали, с всички сестри, брати там. Много такива жили, нали, това е в близко, говорим за... В Добра. В Добра. Там, да. Там си ходила на ваканциите. Да. Те преместили се след това в Бандурка пак. Пак там, около Шанка. След, да, след Бандурка в Добровеличковка, защото Полина, старша дъщеря, нали, голяма, тя жила там и те преместили се в Добровеличковка да бъдат по-близо към. Защото другите две майка ми, която са омъжила се, нали, в Запорожие, преместила се и малка дъщеря Валентина също в Запорожие. Тоест имаш две лели? Да, имам една две Полина лели. И Валентина. И Валентина, да. Три дъщери те имали. Така. И всъщност, вие вече ти си израсла основно в Одеса. Аз? Или? Не. В Запорожие. Добре, аз Запорожие. Да. Аз за 3 годишния възраст дойдохме, отидохме от... не знам от какво дари, от Бандурка или от какво. Няма значение, те преместили се няколко пъти. Когато сте се установили вече в Запорожие. Да. Подеше Запорожие, Запорожка област и там районите около няколко района. Има българи, да. Има таврийски българи. Да. Знаеш ли за тях? Не. Никога не се общувала. Никога. Няма как, да. Бяхме там много пъти в Бердянски, в цела тези минавахме, когато на морето обикновено, нали? Обаче няма никакви такива... Не сме знаели. Аз задавам този въпрос обикновено, макар че самата аз знае отговора, за пореден път да така, да споделим с зрителите, да се опитат да разберат какво значи това в една голяма страна, просто да не се познаваме. Защото аз разбрах, че има таврийски българи, когато дойдох в България. Въпреки, че в моята група в Измаил, в педагогическия институт, имаше точно от Бердянск една девойка, Лена Кирова. Ако ме гледа, поздравявам я. И аз не съм знаела, че това си мислих, че случайно е попаднала там, нали, е така, родители са се омъжили, са се оженили, някой там. Въобще не съм знала, че има цяла колония, така да се каже, от българи. Искам да попитам за първото така, първия подтик, за да дойдеш в България, но преди това искам да попитам вече в зряла възраст. Тази кръв, нали, той е спомен за дядото, ревностния пазител на българското. Предизвиквала ли е любопитство? Що е то България? Да я видим, да отидем на гости, да се опитаме да... Никога нямахме разговори за страна България, че там има някаква роднина. Никой не говорил за това. Аз разбрах, че всички роднини там жили наоколо дяда ми. Те жили заедно. Да. Той дори преместил се там в това... Това е такова глухамань по-руски. Това е село Добра. Да. Там нищо няма. Дори и училище майка ми, тя там се родила. И тя идвала в училище. Да, няколко километри. Съвсем такова малко, някакво такова... Забутано, както бихме казали българите. Да. Обаче те там жили и те там умира. Той искаше да е с...
да, родата. Да. Баба ми не е особено, обаче слушала. Тя, тя е рускиня. А бабата рускиня? Да. Тя е рускиня. Обаче няма Бондарева. Шанс. Тя... Какво каже мъжа? Да, да, да. Той беше много властен. Всички го слушали. Така, макар че и те жили с майка на баба ми. Тя с тях жила. Също рускинята? Да. Да. От... не помня от какъв град тя. Няма забравих значение, в Русия. Да, въпреки, въпреки това... Всички са слушали българина. Да. Той е бил такъв хазяин в доме. Нали? Да. Откаже той две не да, става. Да, така е. Да. И за теб, нали, особено пък след като вече ги заняма баба и дядо в, нали, определен да, момент. Изгуби ли са тая нишка връзка с българското? Повечето ги познава тази по-голяма дъщеря. Тя и била винаги поблизо към дядо, защото заедно жили, към своето баща и майка. И когато, нали, всякакви мероприятия, особено там сватби, рождения дни, там да, погребения, нали, те са събирали. Може празници някакви и те са събирали там. А ние сме така, когато идвахме, майка ми ги познава. Всякакви, как тя се ги наричала, Буля Вера там, не знам, такива, да, да. Вуйчо Ваня там, някакви такива... Аз тук в аванс искам да кажа на зрителите, че вие сте ми обещали, майка ти, когато дойде в България, а тя ще да, дойде, обещал, ще стане дума. И за това задължително да влезе в студиото на Облачили бяло. Добре, защото редовните зрители на Облачили бяло може би си спомнят, че всъщност буквално миналото предаване започнах нова рубрика в Облачили бяло и това е рубриката «Безценно наследство». Рубрика, в която представям възрастни хора, които все още носят в себе си това безценно наследство по отношение на родолюбието, от което има какво да се получим. Така че ще се радвам наистина да гостува в студиото на Облачили бяло. Но аз като те питах за връзки, имах предвид не тези връзки, контакти, общуване, а вътре в тебе. Тази връзка, това... Преди нищо, никакви усещания нямах. Обаче, когато дойдохме тук, а ние дойдохме по другата причина, по принцип, значи, като... стигаме до въпроса вече. До... По поканата от наши партньори, по бизнеса, нали, те са били тук и когато един път посрещнах ги в Киева, те ни поканили да дойдем тук, да работим с тях заедно. Аха, т.е. вие там сте си имали някакъв бизнес. Да. И вашите партньори вече са го развивали тук в България. Да, същия бизнес. Добре. Да, тук. Значи в такъв случай трябва да кажем за какъв бизнес става дума. Това е бизнес от южнокорейската компания, която се нарича Nuga Medical. Наименуванието си спестяваме. Добре, да. Какво се състои всъщност? Значи, те се произвеждат оборудване за профилактично възстановяване на гръбначния стълб и по принцип на всички органи, на човешки органи. Тоест, това е в сферата на здравето, да, така да се каже. Това е сфера на здравето, истинското здраве, да. И вие този бизнес, т.е. вие само реализирате тази апаратура или и я прилагате в действие? А не само реализираме. Това е необикновения магазин, а нашия маркетинг такив, че хората могат да влизат и да използват. Имаме около 16 уреди и даваме възможност на хората да идват при нас и да ги опитват. И всеки ден така могат да идват. И ако искат, могат да и закупят. По желание.
Обаче това е като такава социална помощ на хората. И така и в Украина, и по цял свят. Такив маркетинг, той това е философията на компанията. Да. Те са по принцип християни. Макар че живеят в Сеул, в Южна Корея, обаче те са християни и те по цял свят, около 130 страни в света, имат представителство на тази компания. Да? И навсякъде един и същия маркетинг с такова безплатно даване на хората. Ние имаме няколко снимки, които избрахме, най-вече за да покажем, така да се каже, контингента, който ползва вашите услуги. Да. Ще помоля колегите да го покажат. Виждаме, че това са предимно възрастни хора. Но само за това, че те са по-свободни. Това е първо. Свободно време. Да. И другото, че те са имат по-голяма нужда. Да. Защото здравето, нали, отича постепенно, капка по капка и по-възрастните хора усещат повечето нужда. По-младите също идват при нас. А ти по образование каква си? Какво си завършила? Аз завършила Донецкий институт съветской търговли. Звучи много добре. Да, организация търговли, нали, това е моето образование. Основният предмет, това е товароведение. Аз бях товаровед и организатор на търговля в съветски времена. Нали? Така. Но след това променила се всичко. Аз не мисля, че тези знания в смисъл са били излишни и впоследствие. Много изучавахме там, нали, различни предмети. Това е просто интелект, нали, така, незадължително само това. Това е, така се е наричала тогава маркетологията, може би. Да, така. Защото в крайна сметка да трябва да умееш да продаваш. Да, и по принцип не мисля, че в института могат да научат да продаваш. Абсолютно. Това е... Или можеш? Да. Или можеш, аз мисля, или не можеш. Че това е изкуство. Да. Това е изкуство. Ти трябва да бъдеш много такив. Първото добър човек, който иска да отговаря на нуждата. Това е най-важно. Тогава ти ще имаш успех. Това наистина е една много хуманна и много като че ли нестандартна гледна точка. Защото обикновено се смята, че за да можеш да продаваш, трябва да си хищник. Нали? Трябва да хванеш човека и непременно да му продадеш нещо. Може и казваш, някои в момента... смятат така. Хората така мислят. Обаче аз съвсем от другата страна виждам тази професия, защото по принцип ние сме какво правим? Продаваме. Едни продават хляб, другите продават дрехи, третите продават уреди за здраве и така нататък. И благодарение на това ние сме задоволяваме човешките потребности, нужди. Така точно. Аз примерно влизам в супермаркет, аз много благодарна, че някой докарал тези продукти и аз мога да влизам да ги купя, а не карам не знам къде, на селото или в другата страна и купувам някакви продукти. Много съм благодарна и смятам, че и другите така трябва да правят, да благодарят. А дори и свещеното писание пише, че благословение благословение на голове продающего по-русски. Да. Така, извинявайте, не мога да... Не, няма проблема. Аз така си предположих, че сте го чела. Значи, човек, който има нещо, който има нужда на другите хора, той трябва да продава. Той трябва да продава. Добре, тогава... По-интересно е в такъв случай как успяхте да стартирате този бизнес преди всичко в Украина?
Защото знаем, че в Украина също, да. Нали, Украина те първа върви по пътя на развитието, да. И на въвеждането на най-различни нови форми, включително и на търговия. Да. Трудно ли беше така да наложите този вид услуга първо в Украина? Имахме някакви трудности. Аз започна като посетител в такив център. А посетих в Запорожие 2006 година и веднага разбрах колко това е хубаво, харесва, полезно. И влюбих се веднага. И в оборудване, и в маркетинг, и в екипа. И след една година започнах да работя. Аз преди 10 години не работих. Преди това 10 преди години това не сте работила? Не работих. Бях вкъщи, там детето, нали, просто така, домакински работа. Да. И много поисках. Мъжа ми много се удивил, че искам да работя. Аз какво не ти достига, ти се радвай на живота? Да. И аз така започна и 2009 година станахме собственики на салон. Решихме да инвестираме пари в това. В смисъл, направихте свой салон? Да. Да. Този салон, в който преди това си ходила и си работила, не изревнуваха ли, че създаваш конкуренция? Не, можна, защото има много желаещи. И първите години толкова беше много хората желаещи, че не можахме да обслужим всички. Така е. Хората, големи опашки, аз така започна с големи опашки. Бяхме сутринта, за да получим такив талончи на време, да дойдем след това. Не толкова лесно беше. А когато станала преди война в Украина, 200 салони вече. 200 салони, да. Имаше в Украина? Да. В цялата страна? В цялата, да. В Русия примерно повече от 700. В тези 200 салона в Украина, те като верига ли са? Да. Като верига? Да. Тоест имате едно ръководство, едно централно. Едно ръководство, да. Така е. За Украина, което е? За Украина едно. Обаче тези учредители, които открили Нугабест в Украина, и те са открили в Българията. Така. И в Полща, и много още някакви други страни. В различни страни. Да. И всъщност те ви поканиха директно да развиете бизнеса тук или просто на гости първоначално? Да участвам, защото те вече го развивали от 2006-та, мисля. Имахме 13 годишни на България. Значи колко? 13 годишни? Да. Охо. Значи от каква година? От 2000... Не смея да смятам в ефир, защото ще попадна в някое предаване пак. Не ме бива в сметките. Добре. Добре. Значи да, 2003-та, след като 19-та година. Сега сме 19-та. Не, 2006. 2006-та, ето, вече се обърках. Да, те вече го развивали тук и поканили нас да участваме. Без да знаем, че ние сме българи. Аз не мислих за това. Не мислих. И дойдохме за бизнеса, нали? И открихме, нали, фирма, закупихме оборудване и взех под найем, нали, помещение в Красно село. Това е първия нашия салон, защото след 3 месеца дойде и нашия син. И той открил салон в Люлин тогава с приятел. И там също започна да работя. И така. И сега вече сме в България. Да. Искам откровен отговор. Не това, което аз искам да чуя, а което действително, нали, честно, усетихте ли я България като своя страна? Обади ли се кръвта? Първо.
Дето уж вода не ставала. Не знам кръвта ли това. Обаче, приятно ми е. Не, аз с хората ли за самото начало, първото. Първото впечатление. Първо впечатление, аз се влюбих в България. Дойдохме първото да разглеждаме. За първ път бяхме. Макар, че на другите страни... Ходили сте в други страни. Да, а в България никога. И октомври месец посетихме, нали, да направим договор с наше. Първото дори да не направим, а още не знахме, че ще приемам решение. Дойдохме просто да поне да гледам в октомври. И по пътя, нали... С какво пътувахте? С кола. С кола. И тази красотата просто аз се влюбих. И Сергей дори, мъжа ми заедно бяхме, нали? И влюбихме в България. Много красиво. И планини, и гори, и морето, защото и върнахме, нали, покрай морето, искам да гледам и Варна там. И направих нощувка тогава за първ път. Много, много ни харесва и независимо, че мъжа ми той не толкова бързо приема решение и не такив... Импулсивен. Импулсивен, обаче той като мъж трябва да приема, нали, отговорен, глобални такива решения, повече отговорен, той не така просто приема, разбирате ли, още спонтанно. Още че това в крайна сметка си е твоя бизнес. Той сигурно преди това нещо се... имал си свой бизнес, след като си имала възможност 10 години да не работиш. Да. Това е бил моето бизнес. И фактически те се получи, че той е трябвало да остави своя... Да. За него това е по-сериозна крачка. Той и сменил, нали, работа и друга страна. И той. Обаче решихме. Дахме обещание в октомври, че ще дойдем на 1 декември. Договорихме за такив срок. И ще започнем да работим. И така и направихме. На колко време е бил синът ви тогава? А син? Вече това е преди 5 години. Преди 5 години, сега 3, на 28. Тоест, той е за вече си е самостоятелен човек, да се каже. Да. И реално погледнато, той можеше да не се съобрази с вашето решение. Ние сме с него не говорихме. Той там работил в Украина, имал салон, дори 2 салона. Не, но той станал 2, защото ние наше оставихме. Той го поема. И той тогава имал 2. Преди той имал свой салон. Своето салон. И ние го не... Обаче там започна война, такива лоши неща. Той не искал да отива на война. А те искали да дадат му покана на... Ну как? Да, покана на повестка. Повестка, да. И дори и дали сме. В България, да, казва, да. Дори и дали сме, но ние там отстояхме. Не искам да стреляя, не искам да воюю. Не искам такива неща. И сега вече стигаме до същността. Да. Стигаме до... очевидно, самият бизнес не е нов за вас. Не. Обаче имахте ли притеснения за това как ще се получи тук в България? Все пак хората са различни, менталитетът е различен. Има някаква разлика, обаче несъществена. Несъществена. Да. Всички хора искат да бъдат здрави. Всички възрастните хора повече самотни, как да кажа. Самотни, да, точно така. И много тук в България са. В Украина дори и по-малко беше самотни. Сега може, след 5 години, миграцията станала по-голяма. А преди нямаше такава миграция.
А в други страни имам предвид, в, в чужбината. Да, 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 разбирам, имате предвид, да, че младите хора, децата им заминават и те остават сами. Да, а тук този процес се започна много отдавна, когато преди 10 години някъде, нали, когато Европейския съюз... Повече 90-те години още започнаха първите вълни. Но... И нуждите са еднакви, хората са... Според мен. Тоест, това означава, те са почти такива. Вашата работа не е само, не е само в оздравителния бизнес, така да се каже, но и социален до някъде. Така е. Точно така. Ние сме като семейство, макар че има миграция в салона, защото хората едни идват по различни причини, напускат салона, нали? Примерно заминат или купуват нещо, или временно не работили, а след това започнат да работят, намериха работа. Различно. Обаче, дори и когато временно хората идват в салона, пак ставахме като родни. Всеки ден, разбирате ли какво това е? Ние сме там от 8:30, от 9 работи салон, до 6 с хората. И те всеки ден идват при нас и ние с тях прикарваме повечето време и те с нас, отколкото със собствените си семейства. Стигам до въпроса, който предполагам, че очакват зрителите да ви задам. Вече разбирам, че преди да дойдете в България, български не се говорило. Съвсем. И освен как се какавуйчо, майка. Да, това са някакви такива в дълбините на подсъзнанието изплуващи неща. Да, те са помня. Така. И как става започването на... Трудно. Не лесно беше, макар че... Ходили на някакви курсове? Да. Благодарение на Господ имахме посетителка, която тя работила с такива рускоязични и учила ги, нали? И тя и такива учебники има специален. И тя помагала на нас безплатно. Идвала и след работа там в салона седнам заедно и тя ни учи. А след това започнах малко, защото неудобно, нали, решихме там за някаква съвсем малки парички давали на нея. И така, благодарение, няколко години така учихме. И другото общуване с хората в салона много важно. Много. Обаче от началото съвсем нищо не можах да разберем. Има някакви думи, които приличат, нали, и не задължително те имат и същия смисъл. Това е пак проблем. Да. Дори ако и приличат. Булка, например. И не можахме. А важно да разбереш какво човек говори, защото говорим за здравето, някакви там обострителни моменти, нали. И трябва да знаеш, и трудно било. Това е, в смисъл, един път е трудно, защото не можеш да си вършиш добре работата. Да. Но като се има предвид, че в крайна сметка това си е и собствен бизнес. Тоест, предполага се, че има някакви взаимодействия с администрация. С администрация. Същия жена помага на нас. Бяхме, примерно, когато подавахме документите на майка ми в Министерство на правосудието, тя с нея дойде, за да помогне, нали. И наши консултанти, защото приемахме на работа хора. Консултанти, които помогат, нали. Ние сме фирма. Да. И имахме 4 консултанта, понякога 3, сега една напуска, 2. Това са хората, които консултират посетителите. Работят. Работят, да, за това как се използва даден уред, за какво помага, може би за какво не трябва да се използва. Да, така е. И така работим. И те помагали на нас много. Те са българи, знаят български язик.
Какъв вие всъщност, вие кога разбрахте, в кой момент разбрахте, че имате възможност да промените статута си в България на основание на българския произход? Съвсем случайно. Първоначално бяхте на основание бизнес, представителство, да. Имахте временно продължително пребиваване. Да. И кога правихме документите в МВР, нали, на Мария Луиза, и там срещнахме наша украинец от Киев, и той чуж човек, просто така заедно в опашка. А, непознат въобще? Не познат. Просто стояхме в опашка заедно към началника, нали, да. В кабинет. И така започнахме да говорим, защото украинци сме, нали. И той каза, че той подал документите, за да докаже българското гражданство. И български происход. Български происход. И той вече е доказал происход и след това вече е подал на паспорт, нали, на българското гражданство. Аз го питам, а ти си българин? Той каза, че родители са българи там от Бердянск, нали, тези, които вие сте казали. И той дори учился тук в института. Обаче нямал, нали, документ. Нямал. Аз му говоря, а мой дядо също е българин. А той каза, так вие можете също. Аз говоря, а как това? И той дойде при нас в къща и на компютъра, нали, зарегистрирал и мен, и майка ми, и сина ми, за да подадем там. Много разяснил, нали, на нас. Браво. Помогнал да попълним документите и подадохме ги преди в тази агенция за чужденци в България. Да. Не за българите в чужбина. За българите в чужбина. Да. Така е. Там доказахме след това поредно, нали, в Министерство на правосудието и така, като случайно се получило така. Какво значение имат хората, да. Ето една случайна среща. Няма случайности, казват. Да. И сега така. Ако не се беше случило тогава, щеше да се случи сега, защото всъщност... Разбрахме. А синът ви кога дойде в България? След 3 месеца след нас. Не остана дълго сам там. Защото там война започна. Всъщност, да, 3 месеца след това. Ние дойдохме в 14-та година, на 1 декември. О, ясно. А той в 15-та, в март някъде месец, така. Той също вече има... Всъщност, с какъв статут сте в момента? На постоянно пребиваващи или продължавате да сте с продължително? Да, с продължително. Обаче чакаме паспорти, нали? Да. А майка ми вече трябва да получи. Майка ви има указ. Да. Тя и вече има и тя трябва да дойде да получи паспорт. Трябва да се запишем там, нали, на време. И тя ще дойде. Вашите документи са в статут на очакват подпис на вице-президента, казахте. Да. От колко време чакаш? От 2015-та чакам. 2015-та подади или кога е било интервюто? Спомняш ли си? Интервю след една година, 2016. 2016-та. В момента сме 19-та година. Да. Ето това, уважаеми зрители, са случаите, заради които повечето наши сънародници са обидени на България. Защото даже в такива случаи, когато за човека това... Човекът е доказал, че живее в България, плаща данъците в България, развива бизнес в България, осигурява работни места, ако искате, в България, но по някакви причини толкова време отнема здобиването му с български паспорт, което значително би улеснило, би облекчило всички тези процедури.
майка ви малко по-рано е подала, така ли? А, не, по-късно. По-късно? Да, с една година по-късно. Значи да. Обаче аз имала покани, за да добавя документите, uh-huh. такива. Примерно февруари за предишната година помолили да донеса документ за възходящ българин. Макар че... От Министерство на правосъдието. Въпреки, да, че въпреки, сте представили че доказ... удостоверение за, да, български происход. Да, да. А всъщност този документ за възходящ българин, той е в преписката на майка ти. Защото тя не е някак за раждане, в който пише, че баща е българин. Да, ние предоставихме такава като выписка, не знам. Вытях. Вытях, да. Извлечение, да, се казва. Да, а те поискали сам документ. И да, да има самия документ, той е в преписката на майка ти. По някой начин тази неговата свидетелство за раждане на дядо ми, той бил при нас. А, всъщност да, защото вие сте го подавали. Защото вие сте го подавали в агенцията, да, за да докажете происхода, и след, да, това те са ви го върнали. Да. И сега този документ е в правосъдието. Да. Да. При тях. Значи трябва да не забравяте, си го преберете, като получите указа. Но вярвам, че всичко... Там е всички документи. Не знам, може 9-та. Да, това е уникален документ. Някъде. Не, сам документ, мисля, че е възстановен по-късно. Mm-hmm. Някаква може 50 и някаква, защото по време на война, да, мисля, че загубени не беше. Издав... Не, да. Началото на века изобщо не са се издавали. А може не са създавали, да, аз не знам. Изобщо значи не този издавали, документ, да, от 50 и някаква, mm-hmm, година, когато, нали, давали ги. Да, точно. 50-те, mm-hmm, години фактически започват да издават документи на... Mm-hmm. на... Поне може за българите по в Бесарабия, аз съм сигурна, mm-hmm, че така 40-те, 50-те години започват, аз да издават паспорт. Аз никога не питах, значи по тая причина, mm-hmm, да. Така че вие сега в момента си чакате българския паспорт. Да. Синът ви? И той. И той, вие заедно го подавахте. Но с някакво разстояние там, с някакво, mm-hmm, време. Макар че аз първа бях, майка ми след една година се получила обратно, но нищо. Да, може би заради това изискване за допълнителни документи, просто цялата преписка е... Да, или разглеждането е забавено. Да, нямам нищо против. Но обаче след като дълго, вече, нали, имате положително становище, т.е. комисията по българско гражданство вече вие... дала, да, своето положително становище. Вицепрезидентът, след като подпише указа, вече ще може да си вадите и паспорта. Какви са... Ужасно не обичам този журналистически въпрос. Какви са ви бъдещите творчески планове? Какви са ви намеренията за нататък? Смисъл, мислите ли, че в България има терен да развивате този бизнес още? Или може би в някаква друга насока? До сега, по принцип, сина ми той ще се занимава с имоти. Недвижимост. Да, с друг приятел поискал и там да опитва, нали. Младите те са много енергия имат. Да. Искат различни, нали, занимания. А ние сме с Сергей... Всъщност ние няма защо да го крием от зрителите. Аз ви поканих тук благодарение на това, че познавам, всъщност зная за вас, да, от вашия син, който пък работи заедно с моята сестра, да, и с Дима Кара, да, който също е бил гост в Облаче Лебяло. И той то точно в тази рубрика. Да. Те успяват в България. Един млад човек, който, да, развива успешен собствен бизнес. Да. А сестра ми, която преди е продавала бомбони, а сега продава недвижими имоти, е доказателство на това, което казахте, че на това не се учиш. Да. Това или го можеш, да, или не го можеш. Да. И тук имам хубави връзки с наши бивши украинци. Нали? Разбира много се, хубаво. Разбира се, ние си поддържаме, да, тези връзки. Младите те са по-гъвкави, съобщуват по-подвижни. Да. Повече. Да, ние сме вече не толкова, нали? И за това, по принцип, защо решихме с Сергея да дойдем в Българията?
По пътя обратно, когато поговорихме с тут нашия Вера и Петър, които ни поканили, нали? А те българи ли са? А не, украинци. А, украинци. Те няма, те съвсем украинци. Те са съвсем украинци, да, няма, да, никакви нямат български корени. Да, да. И когато пътувахме обратно, нали, това октомври месец бил, 14-та година. Първото връщане. Да, първото връщане. И за първ път видяхме България, разглеждахме всичко, много ми хареса, ни харесва. И основната такава, като причина, която помогла да преместим се, нали, това е голяма крачка. Всичко продадохме там, и жилище, лесно и кола. Лесно е на тях, на Дима и на които, нали, на 18-19 да, годишна възраст. Да, ние сме вече съвсем друг възраст. И аз казвам на Сергей, ако сега не направим такава, може, луда крачка, кога ще? Защото той бил на 5 години преди, а сега на 56, нали, а тогава на 51. А той 53. И аз му казах, кога ще можем да направим такова? Може, това е последния възможност в наше живот да направим такава сериозна крачка, нали? И така решихме, че ще се опитваме. Времето изтича много бързо в предаването. Обикновено в тази рубрика имам накрая една такава изненада за госта, а именно рубриката Бързите 10. В рамките на оставащите последни 10 минути ще ви задам 10 въпроса, в които трябва да се опитате да отговорите по една минута постарай, на въпрос. Да. Да видим дали ще успеем. Остави в Украина. Приятели, роднини, но не съжалявам до сега. Видим се понякога. Идва следващия въпрос. Логично, какво намери за себе си в България? В България сблъскнахме с трудности, които преодоляваме, и това е много приятно. Виждам, че това е много полезно за духа дори, не само за интелект, там нещо такова, някой опит нови, нали? Обаче и духовно аз се обогатих се, мисля така. Защото преодолях и започна да обичам хората, които никога не знах преди, земя, която не знах. И сега се старая да повече се запозная културата, всички тази същността на България. Същността, да, може така. Историята. Всичко искам да зная. Интересуваме. Почти отговори, без да знаеш, на следващия ми въпрос. Преместването, какво научи за себе си, след като се премести в България? За себе си. Откри ли нещо, което не си знаела за себе си след тази крачка? Може, не знам точно какво. Обаче, благодарение на Господ, нали, трудности преодоляваме. Аз доволна, че направихме старт и вече 5 години се намирам са на нивото. И вярвам, че още повече имаме, ще повече успеем, защото доверие порасна, нали? Към ние, вас. Към нас, да. Ние сме нови хора, може и понякога не съвсем толкова удобни за някакви, защото, нали, не можем на всички да бъдем хубави са. Обаче, мисля, че имам
Добро предчувствие, да го наречем. Да, добро предчувствие, скажем така. Благодаря. Какви качества у българите тук в България откривате? Въобще не качества, а по-скоро характерни черти, може би. Може би са недостатъци, нали, черти, които ги няма у украинците, у хората, сред които сте живяла в Украина. Забелязах, че българите повечето се обиждат. Обидчиви, по-обидчиви са. Да. Така изглежда. Обаче много толерантни. По-меки такива, като може по-нежни. Има такива забелязвания. Има. И обратно. Какво ви липсва в взаимоотношения, в отношенията с хората? Нещо, което сте имала там, а сега тук да ви липсва. Именно в взаимоотношенията с хората. Почти няма. Само понякога не ми стига. Не всичко разбирам още. Не всичко мога толкова тонко да разбирам. Понякога и не винаги мога толкова хубаво да говоря, както мога да говоря както, на руски. Както бихте искала да се изразиш. Точно това така. Са поправими неща. Понякога не разбирам какво казват и няколко пъти се опитвам се, обаче, но това е не много такова важно. Да. Да. Какво ме прави щастлива? Как? Какво те прави щастлива? Какво ме прави? Искам да изпълня Божията воля. Това е моето най-силното желание. И затова аз не можах да отговаря на вашият въпрос, какви планове има. Ага. По принцип, аз искам, ако Господ иска да тук живеем, ще живеем, ще се развивам. Дай Боже да закупим и апартамент, защото под найем живях, всички живеехме, нали? Може така. Ще видим. Обаче, хареса ми това, което сега правим. И ако ще се тук развивам се, ще може има внуци, дай Боже, много искам. Живи здрави, да живея тук, да. Какво те натъжава? Има ли нещо, което те натъжава? Заставляят грустити? Да. Само когато разделихме се с майка ми, нали, тя сега в Украина, защото няма занимание, не иска да седи. Да седи без работа? Да. Тя малко посиди в салона. Няма работа за нея, за съжаление, да. И това е. Само това. Другото, нищо. Тъй като все пак темата на предаването е успехът в едната му или друга форма, следващия въпрос е какво според теб, като все пак бизнес дама не от 5 години, откакто си в България, а от доста повече време, какво пречи на човека да бъде успешен? По принцип вече говорим, не само на българи, на тук в България или там в Украина. Какво би попречило на един човек да бъде успешен? Аз мисля, това е характер. Характер на човека, неговите някакви навици, които са примерно мързеливост, примерно как се каза? Жадност. Да, скъперничество. Скъперничество. Някакви ясно. Такива... Тоест собствените му. Собствените. Само това. Само това. Човек не разбира какво може да го доведе до успях. Да. Той мисли, че успях това е нещо отделно от него. Не може така. Не ти може. Поемаш само това колко можеш. И по принцип аз не съгласна с дори съревнования. Немного обичам съревнования, защото те са предизвикват завист, някакви такива лоши неща. А ти трябва да разбираш, че само ти си виновен или
обратно, нали, в своите достижения. Успехи или не успехи. Да. Само ти. И последния въпрос, по възможност максимално кратко. Какво бихте казала, какво би казала на някой, на хората, които казват, че в България няма възможност да се развива бизнес? Какво очакват от бизнес? Примерно, ако ти гледаш на бизнес като на твоето начин на живота, това е едно. Ако ти искаш да се обогатиш, нали, а може и България не само подходяща, не най-подходящата страна за това. Ако искаш бърза печалба. Да. Аз на такив вече възраст, или това е не възраст, може моето разбиране, моето интелект, че най-важното да бъдеш щастлив, доволен, а това не зависи по принцип от пари. Не зависи. Благодаря много, Люба. Това беше един чудесен финал на днешното издание на Облаче ли бяло, в което ви представих, уважаеми зрители, Любов Усатенко. Най-важното е да бъдеш щастлив и удовлетворен от това, което правиш, а това не зависи от парите. Това е посланието на моята гостинка днес към всички, които биха избрали България, които биха правили бизнес и реализирали своите възможности в България. А вие останете с изданията на Облаче ли бяло. Следващата събота ние с нашата гост-водеща Зденка Тодорова сме ви подготвили изненада, така че останете с програмата на телевизия СКАТ. Очаквам ви следващата събота в 16 часа пред екраните на вашите телевизори.